Поста хора, аз съм Lion of Night. Тук с мен е Heaven BG. И аз съм оператор. Да. Но не съм аз също. Ей, сега е той. Чакайте малко да се подготвим. Готови сме. Чакай малко. Ще играем новата червена топка. New Red Bull. На английски. Така, отиваме в колата. Уи, ау, не бе, спри бе, не бе. А, така. Не. Внимавай, не. Внимавай. Хайде бе. Супер. Аз съм горе-долу добър на такива стопки. Падай ти, ще ми си моето другарче. Ама падна майчина грешница. Уи, не. Айде, рестарт. Исках да взема звездата. Този път няма самоля на звездите. Ни трябват. Ако я вземаме случайно, Не ни трябват. и ще обутахме това камък. Но не е камък. Уй! Мам сега? Как се изкача? Хип! Не! Айде! Как се прави? Не знам бе, човек. Ма имаме една идея. Не. Трябва да бутна една кучия от етама, за да ми помогне да се кача. Повече от една едва ли ще може. Ау, не. Обсидия. Малко не фокусира. Значи сега. Това. Така да го сложим. Не бе, не натам. На другата посока. Yes! Минахме го с две. Next level. Ами сега. Аз знам как се прави на това. Трябва да са три и се комбинират нещо такова. Но как ще ги поместим? Не знам. Ето. Добре, така е по-лесно. Айде. Взех го, но не знам. Това е ти напомня на някаква друга игра. С е такива дет падат от небето, като трябва да ги съди. Не бе. Там беше финала. Много лесно ниво е това. Само че аз тук не се справих. Изи пизи левел. Не много изи пизи. Не. Така, за да взема нея. Бум, айде. Сега ще взема той, защото не знам за какво ми е. И дали трябва? Уи! Но Какви трябва да такова, майко? чакай, че много блести. Там прозорец. Чакай малко, мръдни с малко пръстите. Да фокусира. Ще фокусира. Какво е това? Да се вижда по-добре. Това много трудно е. Ах, той педе. Чакай малко. Да взема парите. То пак не може. Сега ако ме смаже. Асансьор. То не може майче да ни смаже. Ето така бе. Чакай малко са. Трябва да отгоре да бутна това, защото да вдигна нея. Майчице. Сега? Какво ще правим? Кой знае? Моя има на идея, чакай. Само, че не трябва да съм тук. Еми, ето така са. Сега бутаме. Не бутаме както правим.
Не. Чак да рестартнем. Така. Сега пак всичко от начало. Това е изи. Горе-долу. Какво е това? Не знам, бе, някакъв заглушител. Чакай малко, ако не го вземаш, ще отворя ли портата? Не. Това е ключа, нещо такова. То там имаше едно квадратче. Чакай. Чакай, бе, вдигни го. Чакай. Кихнах. Умрях. Как умрях, бе, аз не гледах. Тук вече е малък фейл. Фейл. Ще ви спестим трудното усилие. Да ви го спестим, ли? Да, чакай. Сега. И хора с много мъки го направихме някакси. Много. Учим се от почти 3 минути някъде. Ай! О, мага. Майчице. Това ще е за епизода. Благодаря, че гледахте. Благодаря, че гледахте. Аз бях Lion of Night. Ти беше Еван бе. И това беше Него Red Bull. Ще я продължим. И чао ти, хора.